Здравейте, приятели, аз съм JMC и добре дошли хора в едно ново видео, тъй като в момента хора е 10 часа и 15 минути, т.е. добре да го кажем 10 през деня, смисъл по-скоро сутринта. И в момента хора записвам това видео точно веднага след като качвам това видео, което сега ще видите, смисъл при мен е сега, но при вас най-вероятно ще бъде вчера. Така че, да, вчера на стрима, по-скоро оня ден на стрима ще бъде за вас, добре както и да е. Оня ден на стрима хора вечерта казах, че ще отворя един пакет, тъй като от 150к на тях американските за 4 юли, тъй като имах всичките токени, но не ми стигаше един. И да, сега хора е момента да отворя този пак. Сега хора е момента да отворя пак. И за те, които не са били на стрима, ще останете разочаровани за това, че не бяхте, но както и да е, така. Ще го отворя малко по-бърдичко. Тук хора не са ми и така Караско. О май fucking god, Караско годин. Така, о, yes. И сега, нека видим хора дългоочаквания момент, точно така. В един пакет пакнах 3 токена. И сега хора, нека видим, тук имаме гарантиран играч 90 overall плюс. Така че да, ще отворя пакета след 3, 2, 1. Трябва... О, Клин Демпси! О май fucking god! О, Клин Демпси, yes! Добре, както и да е. Надявам се хора това видео да ви е харесало. Ако е така, може да дадете лайк и да се абонирате, ако не сте. Аз бях JMC. Чао, чао.